Здравейте! В това видео ще ви разкажем за една от най-старите и запазили автентичността си къщи в село Ковачевица. Но преди да влезнем през портата, разберете малко повече за село Ковачевица. Ковачевица е едно от най-старите и запазени села в България. Интересен факт е, че покривите в селото са правени от игли, а не както обичайно от керамиди. В близост до селото се намират и другите две села – Лещин и Горно Дряново, а на 20 км се намира и град Гоце Делчев. Дядо ми, Румен Желев, който е фотограф, направи изложба за село Ковачевица, с която обиколи цяла Европа. И неизменно фотоапарата ми беше на врата. Тогава имаше още живи към 20-тина най-много баби, които станаха мои фотомодели. Аз ги наричах фотомодели и серията ми и тези баби, които не бяха мърдали от селото през целия си живот, чрез моите фотографии от изложбата обиколиха половин Европа. Във Франция, в Финландия, Хелзинки, Будапеща, Унгария. От 2004 година до 2006-2007 година баба Стойка, баба Нева, баба Зора обиколиха чрез своите ликове, обиколиха Европа. Къщата е на повече от 250 години и е една от най-старите и запазили автентичността си къщи в селото. Къщата е на 2 етажа, като на първия етаж има кухня, механа и спалня. А на втория етаж има 3 спални помещения. Жеребната къща има и голям двор с чешма, огнище и маса. Ако някой знае всички истории и легенди за Жеребната къща, то това е моята прабаба Ирина, която е разказвала историите на стотици туристи от целия свят. Къщата е много стара, още от турско време. Дедо Славко, това е собственик от наследниците. Аз отидах преди през 1955 година. Къщата я направихме за посрещане на туристи. Идваха хора от цял свят, от всички държави. Разказвах им, показвах им и така нататък. Добре, какво, има ли някакви истории за къщата? Защото тя е една от най-старите къщи, запазени автентични в село Ковачевица. Няма нещо особено. Намерихме я в окаяно положение, реставрирахме я, направихме я удобна за живот. А какво има разказваше за къщата, когато идваха посещават? Разказвах им за селото, как е създадено селото, от какви хора е заселено и така нататък. Беседи им изнасях. Тук е живял и моят прадядо, писателят Георги Жерев,
който на ето тази пишеща машина е написал повечето свои книги, докато се информирал ето от това радио. В тази витрина са повечето от неговите книги, както и отличията, които е получавал той. Дядо Георги твореше, той пишеше, написа много хубав роман, нали? Всички беседи на по-голями такива хора той ги изнасяше в читалището. Добре, а можеш ли да кажеш някои други неща за него? Какво е правил през останалото време, когато не е седял пред пишещата? През останалото време той отговаряше за реставрацията на селото. С целото строителство той го ръководеше. Строеха се нови къщи, възстановяваха се, той ги ръководеше. Дедо Георги закупи къщата, това е родната къща на майка му, на баба Мария. Той закупи от свой вуйчо като наследник къщата. Дед ти Георги е живял в Ковачевица до 11 годишна възраст и 38 те се преселват в Неврокоп, в Гоце Делчев, и оттам вече след казармата баща ми идва тук, в Благоевград. Къщата той я купува от свой вуйчо като наследник, за да пише на спокойствие своите романи в родната къща на майка си. Тя е 240 вече, ще стане тая къща, ако не и над 240, истинска къща. Там той написа до кончината си, януари 2004 година, татко ми написа 7 романа. Като млад и аз като малък и брат ми Максим, той беше кореспондент на БТА. След това вече заемаше няколко чиновнически длъжности в Съвета по изкуство и култура и музея. Последните няколко години до пенсионирането си той работеше като служител към историческия музей в Благоевград, който и неговият отдел се занимаваше с възраждането на Ковачевица. Под егидата на музея започна реставрация на 10 най-малко къщи. Ако ви харесва това видео, може да се абонирате за канала. И да харесате видеото.